Дентални центрове Фармадент. Всички видове дентална помощ. Диагностика. Високотехнологични съвременни рентгени. Качествено лечение. Профилактика и естетика. При нас над 20 отлични специалисти ще се погрижат за вашата слънчева усмивка. Спешният ни кабинет на генерал Колев 8 работи 7 дни в седмицата от 8 до 0 часа. Овен, ще водите вътрешна борба дали да приемете отправеното ви предложение. Във ваша полза е да не сте прибързани и да преценявате добре действията си, за да избегнете грешките и провалите. Телец, желанието да излезете и да се забавлявате ще се окаже неосъществимо заради служебните задачи, които ви очакват този ден. Разчитайте изцяло на вашите колеги, ще отхвърлите с успех всичките си задължения, дори и неприятните. Близнаци, промените във вашия живот са значими и ви отварят път към нови възможности за професионално развитие. Не закъснявайте за важни срещи, дори ако ви бавят странични фактори. Не забравяйте, че е във ваша полза да цените положителните качества на колегите си. Рак. Трудности, породени от пропуски на ваши колеги, ще доведат до сериозни спорове и разправии на работното място. Изясняването и преодоляването на проблемите ви гарантира материални успехи. Лъв. Емоцията повлиява сериозно на живота ви. Колегите ви приемат всичко казано от вас с доверие, ако не влагате агресия. Не правете забележки, за да не си създадете неприятели. Ще ви осигурят условия да ги реализирате, но резултатите очаквайте в началото на следващия месец. Дева. Делови разговори налагат да реагирате бързо и да съхраните служебното си положение и стабилност. Не допускайте да ви изнудят да сключите договори във вреда на фирмата ви. Очаквайте приходи. Везни. Заемете се с задачите си спокойно и търпеливо. Вашите колеги не са склонни да ви помогнат, защото са натоварени с други спешни служебни задачи. Притеснението на всички на вашето работно място е заради неизвестността от това, което започвате. Затова не се доверявайте на съвети, които може да не са добронамерени. Скорпион. Доброто настроение е задължително условие за вашия успех. Денят ви обещава успех и дори ако се сблъскате с трудности заради разногласия. Състояние сте да потушите гневните изблици и да насочите вниманието към служебните си задължения с умереност и ако сте достатъчно убедителни в думите си. Стрелец, очаква ви изморителен ден, но приходите ще ви споходят, ако се замислили и започнали успешни нови задачи. И малката печалба е във ваша полза, не я пренебрегвайте. Вашият инат е причината за противоречията на работното място. Козирог, постигнете небивал успех, като не се отказвате от активна работа. От вас зависи дали ще се вживеете в новина, което няма да ви хареса и дали заради нея ще промените плановете си. Не отлагайте повече планираните задачи, но бъдете внимателни, защото късметът и днес не е на ваша страна. Водолей, денят ви ще ви изненада с разправи и заради запознатството ви с неподходящи хора, които за пореден път не сте преценили добре, но сте решили, че ще са ви полезни. Не създавайте проблеми в отношенията с вашите колеги. Риби, трудностите отново с вас, затова разчитайте на помощта на вашите колеги на работното си място. Ще се справите блестящо с задълженията си, ако не се разсеявите с мисли и планове за пътуване. Дневният хороскоп е изготвен от Елена за зрителите на телевизия Черно море.